Здравейте, хора! Аз съм капитан Биджи и в този клип ще ви покажа това. Бам! Това са Боргот и знака. В този клип искам да кажа, че почвам такава поредица да строя известни личности. Фрирам ще го построя тук. Знака, той не е кой знае колко рядко, но се снима с Боргот и Фрирам. И затова съм го построил в тяхната групичка. Ето там по средата ще построя Веном 961, а не Ред Веном. Ред Веном и него може да го построя. Имам и приятели от моето училище, Fair Gamers. Те са двама и тях ще ги построя. И това мисля да е за епизода. И хубаво. Капитан България, Коста. Нищо е Боргот, Коста. Много си кефи, че сме построим. Добре, чудно. Гледаме удоволствие това. Добре, разбрах го вече. Ти знак, кой ще кажеш? Аз съм птичкар, че Майнкрафт ме омръзна. Преди 3 години я играх като за последно. И... Чао, дами и господа. Аз бях капитан България. Боргот! Не тя да се обаждаш! Аз бях капитан България. Боргот се обаждаш като за последно и